Аз чакам, чакам вече цяла година. Подготвям се за голямото чакане, защото чакам някой да ми разреши да направя нещо, понеже, разбирате ли, мен ме е страх сам да взема такова решение и предпочитам някой друг да го направи. Чакам, чакам. Ето, взел съм си всичко, което ми е необходимо, за да може чакането да продължи достатъчно дълго. Най-важното, което е необходимо, разбира се, е да мога да се информирам за новините, да виждам какво се случва, колко е страшно и да се оправдавам, че понеже е много страшно, по-добре да си седа тука и да не правя нищо. Чакам. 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 Има една поговорка, която казва, че българинът много иска нещо да се случи. Аде? Да го кажем така. Българинът много иска нещо да се случи, но го е страх нещо да не стане. И съвременната установка е добър пример за това. Какво имам предвид? Чакаме вече около година, се случват нещата и суматохата, и забележете какво се случва. Една година винаги след две седмици се оправят нещата. След две седмици се оправят, след две седмици се оправят. И хората имат един хоризонт на мислене за две седмици напред. Оказва се обаче, че дори и върховните лидери нямат представа какво тепърва ще се случва и как точно ще се случва. Даже бих казал, че на моменти те правят нещата още по-лоши, като в момента е това наливане на пари в икономиката. Да видим какво ще се случи след като чакаме. Колко време мислите, че тази пандемия ще продължи? Аз нямам оптимистична прогноза, въпреки, че хората вече казват, о, вижда се края, ваксината дойде. Още не знаем дали тази ваксина работи и много хора няма да и да си я сложат. Тоест, много хора няма да участват в експеримента да се види дали тя работи. От друга страна, все още не знаем дали самата болест не повтаря, не потретва и така нататък. Защото вече има индикации за това. Какво правиме, като чакаме? Чакането е едно от най-гадните неща в живота, защото при чакането това, което се случва, е източване на ресурси. Човек има три основни ресурса, които трябва по всякакъв начин да се опитва да си ги пази и да ги експлоатира за така разумно. И трите в момента се източват от чакане. Какви са тези три основни ресурса? Материални ресурси, пари и имущество. Втория ресурс е времето. Третия ресурс е силите, които човек има. И трите ресурса се източват, се изхабяват много лошо от чакането. Първия ресурс – парите. За хората, които са загубили работа в момента или са на някакъв вид намалено работно време с намалени доходи, чакането само ще влоши положението. Такъв човек трябва да намери начин да отиде и да изкарва пари. Може да е от вкъщи, може да не е от вкъщи. Този човек
трябва да намери начин да си докара доходи. И само да се чака, ще източва, ще изхабява ресурса, който той за момента има. Нали, някои хора си имат някакъв запас. Много хора нямат запас. Чакането само ще влоши положението. Другия ресурс – времето. Има си време за да се свършат някои неща и когато човек пропусне да ги свърши, после не е ясно дали може. Ако сега имаш бизнес идея, ако сега имаш идея как да задвижиш нещата напред, не чакай да свърши кризата, за да го направиш. Сега е момента да го направиш. Не са две седмици, повярвай ми, не са две седмици, повече са. Не дей да стоиш и да чакаш, а действай. И третото нещо беше силите. Човек е млад веднъж в живота си, след това не е млад. И ако ти чакаш да реализираш големите си планове и мечти, но да го направиш на някаква по-късна възраст, това определено ще означава, че ти ще имаш по-малко сили тогава и ще имаш по-малко възможности да реализираш това, което искаш. Най-добрият момент да си стартирал, ако е някакво голямо начинание, е преди 20 години. Втория най-добър момент е сега. Сега е момента да стартираш някакво начинание, защото след това няма да имаш тези сили. Аз съм на 39 години. Тази година след няколко месеца ще стана на 40. Смятам, че не, че 40 години е нещо много специално, но преди това, че дълъг живот, дълго време живея по определен начин, а какъв е моят начин на живот, аз бих казал, че моят начин на живот е чакане. И наистина тази ситуация така много ми помага да видя себе си отстрани. Да видя всъщност на къде ме води чакането. Какво предстои за мен като човек, който чака. Аз имам големи мечти. Има едно видео, което може да видите, че мечтая да създам християнско училище. Обаче аз това го мечтая от поне 10 години, ако не и повече. И нищо не съм направил по този въпрос. Абсолютно нищо. Може тук-там е да съм направил някакво малко действие. Например, преди 2 години станах учител и 2 години бях учител с прекъсване и това беше някакво действие в посока осъществяване на тази идея. Но това не е достатъчно. Това не са истински масирани действия за човек, който има цел и мечта. Човек, който има цел и мечта, не може да се задоволи с това да направи някакво действие в момента и после да очаква, че това действие е толкова голямо, такъв тласък ще му даде, че вече няма да има му нужда от повече действие. Човек, който иска да успее, трябва да прави масирани действия. Два примера. Единият е, има една приказка за две жаби, които били попаднали в тенджера с мляко. Ама тя била някаква като казан, голяма. Не можело да се отблъснат от дъното. И едната жаба напирала, драпала с краката и двете драпали, но просто по някое време едната се отказала и, нали, казва, ще си седа тук и ще умирам. Другата казва, не, аз няма да се отказвам. И продължила да драпа всичко, което можела прави, плувала напред, назад, назад, напред, почивала си малко и пак почва да плува. И се случило така, че от тези действия млякото почнало сметаната почва да се разбива и да се втвърдява. И самата жаба успяла някакси по сметаната да се изкачи, да се избута и да изкочи навън, докато другата умряла. Сега това е приказка, аз не знам дали това е възможно, но идеята е, че масираните действия носят до резултат. Друг пример за масирани действия. В Библията, в 6 глава от Притчи, има едно място, където се казва: иди при мравката, ленивецо, и виж пътя й,
понеже тя без началник, без управител, всеки ден събира храната си в жътва, за да има зимата. Сега това е малко интерпретация, но ще си прочетете текст и ще видите какъв е наистина. Виждали ли сте една мравка как работи? Мравките работят по много хаотичен начин. Мравката няма някакъв идеален път, по който да минава. Тя постоянно сменя посоката, постоянно се адаптира за средата. Хваща нещо голямо, което може да е дори по-голямо от нея самата. Хваща нещо голямо, бута го, дърпа го, заобикаля го, отгоре, отдолу, прави, струва и най-накрая го избутва в мравуняк. Не сяда да мисли да начертая план как да го направя, ами се хвърля в действието. И това е, което имаме нужда днес. Да се хвърлим в действието. Сега някой ще каже, то е опасно, по-добре да почакаме, по-добре да се пазим. Съгласен съм. Човек не трябва да прави безумни действия. Но това се замислете. Ако твоята работа, която вършиш, е такава, че в усилено време, във време на криза, тя не е нужна, тогава се замисли колко всъщност наистина твоята работа е смислена и нужна. И точно тук е времето да преосмислиш това, което правиш и да намериш по-добър начин да си полезен на хората около теб. Ако това, което правиш в момента заради кризата не се търси и не е нужно, може би, казвам може би, защото си оставям една идея, че може да не съм прав. Но за мене, ако твоя труд, твоя продукт, твоята услуга в момента на кризата не е нужна, то като цяло твоя продукт и услуга може би не е толкова интересен и нужен на хората около теб. И ти трябва, и това е време да направиш равносметка. Дали не трябва нещо да подобриш в продукта и услугата, които имаш, и да предложиш нещо такова, че да бъде желано дори в такива времена, или въобще да разрушиш твоя продукт и услуга и да отидеш в друга посока. Защо казвам да разрушиш? И защо някои хора сигурно това ще ги побърка, защото е, когато си изграждал нещо дълги години или си вложил много средства и усилия в него, и не е лесно да разрушиш нещо. Но в момента на много хора бизнес начинанията им са това, което е камъкът на шията, който ще ги прати на дъното. На много хора бизнес начинанията им са камъкът на шията, който ще ги прати на дъното. Защото не са добре структурирани, не са добре организирани. Като цяло на някои от бизнес начинанията не са полезни. Просто неща, които не са полезни. Нали, пример за това е хазартния бизнес. С какво е полезен хазарта за хората? Други неща все още не мога да се сетя други в момента, но моето мнение е, че не е време за чакане в момента, защото помислете си, ако трябва да чакаме още една година, как ще издържим? Ако трябва да изчакаме още две години, как ще издържим? И знаете ли какво ще се случи след тази една година или след тези две години? Вашите сили и способности да направите нещо различно няма да ги има. Вие ще сте вече ще се загубили работни навици, ще се загубили предприемчивостта си и способността си да поемате риск. Така че замислете се, това, което правите, каква стойност има за Бога и за хората около мен. И ако то няма стойност, зачеркнете го. И потърсете нещо, дейност, която дава стойност. Която дава полезност на хората. Дейност, която разширява Божието царство. Дейност, която облагородява средата около вас. Дейност, която е търсена и нужна дори във време на криза. И дори
може да се наложи да работите и за без пари. Времената са такива, че може да се наложи да се работи и за без пари. И това не бива да ви притеснява. Аз правя тези видеа за без пари. Няма да слагам реклами в тези видеа никога. Не желая да има реклами, защото не искам да бъда част от тая система с рекламите. Не ми харесва. Защото това, което виждаме, че хората, които се занимават да правят видеа за реклами, почва да стават клоуни само и само, за да могат да привличат реклами. Да привличат гледаемост, за да могат хората да цъкат на повече реклами. Готови са да правят всякакви неща, да си продадат живота, да си продадат близките, само и само, за да се стигне до момента да се правят реклами и да спечелят нещо. Аз това няма да направя. Моята идея за видеята е друга. Те няма да се спонсорират никога от реклами. Ако трябва нещо, ако искам да изкарвам пари, ще бъде по друг начин. Така и вие, време е за, не за чакане, време е за действие. Действам. Време е да действам. Действам. Виждате, когато човек действа, нещата стават мърлеви, нещата стават криви, нещата стават неизпипани и неперфектни. Обаче, това е времето в момента. Това трябва да се прави, да се действа. Не чакайте нещата да са перфектни, не чакайте някой да ви разреши да действате, не чакайте да ви дойде перфектната идея. Хванете, огледайте се и вижте някоя нужда. Я посрещнете. Огледайте се и вижте дали хората около вас нямат нещо конкретно, което да имат нужда. Престанете да цъкате по интернета, да гледате коментари в социални мрежи. Дайте да си купите времето, отидете и действайте.